пети епизод, Денката е с мене, сега ще дигаме моторчето от мощчето. Е, така, тук ще се подпреме за малко. Чакай, тук на кривицата. Айде да видим сега. Сам, виж къде ще ти е удобно да го хванеш. Може да го хванеш. Това не се троши, не? Но не. Само, виж, вече извадено от мощчето. Ето, тук е едно тампонче, малко се скъса. Май ще го изхвърлиме. Моля, ползваме. Не, не става. Естествено, че не става. Сега трябва по някакъв начин да бутнем мотора настрани и наобратно някакси ще го завъртим, за да може да развиваме картера, да го свалим. Обърнахме го настрани. Сега следва развиване на болтовете. Разхлабваме ги един по един. Така. Опа! Ясно ми дай камък. Разхлабват се за сега лесно, но нормално. То всичко е в масло тук. Оставя да не се разхлаби. Ето тук някъде е спукан. Ето тук някъде има някакви страшни дупки. Ето тук. Ето тук даже се вижда. Е тук. Е това. Е та чертичка тук. Това е дупка. Тук някога се опитвахме да го лепиме. И така лека по лека развиваме всичките болтове. И се връщаме след малко. Развихме всички болтове от картера. Сега естествено, както се вижда тук, целият е залепен с силикон. Но леко ще напънеме. Е така. И трябва да се отдели някакси. Е така, опа! Добре. Ето картера. Тук има някакви остатъци от масло. Хубавото е поне, че няма стружки. Поне на пръв поглед няма. Оставаме го за сега на страна. Я да видим тук какво става. Това не е цетката. А цетка е заврявана малко. Така, и тук нещо е стопена. Трябва да я сменим. Че това си една стара болешка. Тук сме пилили нещо. Трябва да свалиме този щит. Някак си. Ей, как ще стане номера? Че той е доста стабилно залепен. Трябва да го... Посръчкаме малко с тази отверка. Може би най-добрият вариант ще бъде с едно макетно нощче. Ама, това имаме под ръка в момента. Опа! Ето това тук е датчикът за налягане на маслото. А пък ето от тук, където ви показвам, взимаме масло за турбото. И съответно от другата страна, ето от този отвор, което идва и тук вътре, се оттича масълцето от нашата турбаланка. Това нещо не иска да излезне като хората. Що ли? Защото е тук опира. И сега ще го развиваме. Хоп! Аз чуя, защо не излиза. Ето това ни пречи. Свалихме щита. Свалихме и сондата. И това е моторчето отвътре. Доста чистичко изглежда. Няма някакви налепи и такива гадори. Това е щеката за масълцето. Можем спокойно сега да свалим скъсания тампон от моста. Все пак трябва да бъде сменен. Развиваме го. Трябва да го почистим това мощче, да го бъдисаме, че е направо изглежда ужасно.
тук има някакви следи от подчукване. Ми се струва от картера. Развиваме смело. После ще свалим и другия, за да можем, като отидем за части, да си вземем два такива нови. Че този на нищо не прилича вече. Следваща стъпка, която ще направим, е да свалиме това краданче от старата и прецакана скоростна кутия. Трябва да развиеме този и този болт, за да излезне заедно с вътрешната част. И следва да вземем това. Ама не знам какво е. Сигурно е такова. Какво да е? 13 или 14. И може би 14 и 15 ключи. Я да видим това какво е. 13. Я да видим. Фанахме ли го правилно? 13. Добре. Трак. Видиме. 13. 14. Какво ще ни дойде на главата? Айде, айде. Ей, с една ръка е трудно. Не става. Я да видиме. О, стой. И... Не, 14, явно е 15. Добре. Тук имаме успех. Тук развихме. Я да видим следващите. Отделихме кардана от скоростната кутия. Доста е нацепен този тампон. Сега ще видим дали тампона на другата скоростна кутия не е по-добър. Сложихме кардана на новата скоростна кутия с новия тампон, който е. Затегнахме я. Сега, както виждате, сме свалили и скоростния лост. Ето го. Ето тук. Сега трябва да откачим този щифт, за да може да сложим стария скоростен скъсен лост на новата скоростна кутия. Сложихме стария скоростен лост. Сега трябва да го монтираме тук. Монтирахме новата ръчка. Това малко по-късно ще го използваме, след като тръгнем да монтираме двигателят със скоростната кутия на моста. И когато това влезне в коша, чак тогава ще използваме тази ламарина. Сваляме сега с едно макетно ножче всичкия остатък от силикон. Трябва хубаво да го свалим, за да може новата гарнитура на картера да залепне добре, без да има някакви пробойни, да тече както предния път. Изцяло почистен блока отдолу, където лежи картера. Почистихме хубаво с макетно ножче и помощта на кореселинче малко. Изчистихме каквото можахме. И ще чакаме гарнитурката. Можем да видим къде е дупката на картера. Така. Сега ще го почистим с ето тази машинка. От Lidl е доста ефтина и сега ще видим дали ще върши толкова работа, колкото си мисля. Е, тук е една кутийка с принадлежности и в комплектчето също има доста работи. И трябва тук да почистиме, понеже предния път го залепих, защото много ми се караше, но не издържа дълго. Сега ще го почистиме да видим дупката. Е доста по-голяма дупката, отколкото си мислех. Вижте, ето тук тази цепка. Къде ми отверката да ви покажа? Ето това нещо. Ето това е спукания картер. Затова течеше толкова много масло. И съответно затова е цялото това нещо. Мотора отвънка, скорости, мостове. Ето заради ето това. Понеже картера няма как да се свали, защото е доста custom made от мене. Доста крив картер. Така съм го направил, че за да сваля картер, трябва да извада всички тия неща. Тежко. Видяхме къде е спукано картерчето.
ще се занимаваме в другия епизод с него. Сега имаме още малко време, ще свалиме кулерчето с част от турбопътищата, за да не ни пречат при почистване на ръждите от коша, както и всички останали работи, които ще вършиме. Да не виси тук, да не се мандахерца е тоя чекор така. И сваляме ги. Взимаме 12-тица, имам спомен, че беше 12. Ето тук, вътре, слагаме и оп, развиваме тази уникална планка. Ще направили шина. Слабваме, разхлабваме и този. Оп. Така. И малко се връщаме. Развиваме. Е, тук сме скрили тази кова. Развиваме. И трябва внимателно го извадяме, че май ще падне. То крив маркуч. Я да видим сега. Оба. Това е епизод 63. Как да разглобим опелманта с една ръка. Опа! Стой! Това е тежко. Така. Оха! Тежи! И оставаме тия големи тръби. Е тук. Заедно с боловчето. Е така. Страшничко. Малко ме страх, в интерес наистина, да минавам покрай колата толкова близко. Да не вземе падна върху мене. Че тази конструкция всеки ден ми изумява се повече и повече, където съм сътворил. Ако имахме место за подемниче, щеше да е супер, ама няма. Това е положението. Охо! Гаражмейт, така се стават нещата. А ще мине ли от тук са? И тази копка си я взимаме. Оп. Оставаме тук. Тъй. И остава да доразвиваме. Ето овин тук и кулера пада. Кулер си отива. Докато беше 250 кони колата, върши работа. Ама сега вече на два бара налягане изобщо не става. Тъпче. Сега ще се гмурнеме. Оп. Е, така. А, ето тунелчето. Ето къде седи скоростната кутия и карданчето. А пък сега ние сме мотора. Сваляме маркучите от парното. Оп. Развиваме с една ръка, работиме. Тук сме професионалисти от всекъде. Е, така. Развиваме. Това радиатор, че между другото стърчи така грозно, защото не е оригинално от мантата. Това е от... Какво беше? От някакъв голф май беше. Голф двойка. Е, това радиаторче за парно. И така стърчи малко грозно. Ама няма оригинални. За тия стари баби. Мале-мале, леко да не клатиме толкова, че... Ще ни попадне, как се вика, на главата. Та кола. Мале, де. Не ще тагат. Не ще, са ще излезне. Ето я. Опа! Щупихме си пръста. Всичко е точно. Опа! Тук има някакви течове. Добре, махаме го това. Продължаваме с инсталацията. Инсталацийката, която не изглежда в топ състояние. Определено. Датчик температура входящ въздух. Датчик температура вода. Тези два жълти, два сиви са за инжектори. Това е масичка. Датчик коляно вал. И това са четирите букси за бобините. Като цяло, това е инсталацията на мотора. Няма нищо сложно. Мега Squirt 1. Мисля, че беше с процесор от двойка. Доста праисторическа електроника, ама за сега върши работа. Е, това нещо е от мапа. Сега ще го изкубеме от тук, но не можем. Затова е от тук. Това отива към бустметъра. Доста гаден маркуч. Май ще бъде сменен. Определено. Не изглежда в добро състояние. Така, това е от сервото. Излиза. Както виждате,
Бай се снаждан. Една скоба, две скоби, три скоби, четири скоби, пет скоби. И ето тук има една шеста, която влиза в смукателния колектор. Скандално. Мисля. Е, там е местото на това. Тук е някаква планчица. Така. Това тук. Какво е това? Това не се знае какво е. Трябва да го разгадаеме. Вижте какво си намерих. Кабел от бобина към дистрибуторна капачка. Къде отива? Това е... Няколко години си и тук. И не съм го видел. Е, баси филма. И що е тук останало? Ми това тук ще си живее, май. Как да го извада? Освен да го... Скъсам. Ми да, така стана. Читав, не читав, вече го няма. Планката не коментирам. Е това буст контролерче. Жълто, китайско е, но върши доста добра работа. И... Тук имаме някаква термолента, която ще махнеме. Това казанче е стопено. Някакви букси тук не знаено какви ненужни. Ще изхвърляме доста, ми се струва. Една дебела ръжда, която трябва да правим. Даже тук има нещо. Това не е готино. Ужасно. Това е мотор. От всекъде мотор. Ужас. Ще го изчистиме. Тук е мръсотик. Само не е ръжда. Добре. За сега е това. До другия път. Забрах да ви кажа. Продава се Honda CBR F4i 600 кубика, 2004 година е, с чисто нови гуми, Dunlop, с ново масло, мотул 7100, има малко забележки по резервуара, има вдълбна тинка, тук и тук, на 63 065 реални километра е, не е връщан, с шифтър да показва скоростите. И тук има едно копче, което ще ви кажа допълнително при интерес. Какво прави? Продава се 4000 лева струва.